България ще произвежда ваксини срещу COVID-19. Заводът ще заработи до 3 месеца и ще произвежда до 7000 ваксини на час. По света и у нас започва. Вижте и другите теми в новините днес. Рекорден брой на заразените в болница от началото на пандемията. Някои лечебни заведения вече са препълнени. Реанимацията ни е с 20 легла и е пълно добър. Още от вчера вечерта нямаме интензивни легла свободни. Един от шестимата задържани за шпионския скандал е освободен, след като е направил самопризнание за дейността на групата. Реакции от Вашингтон и Лондон. Представители на 4 държави са в България, за да заснемат предварителни изпълнения за Евровизия. Световно известният руски певец Филип Киркоров, който е автор на песента на молдовската изпълнителка, даде ексклузивно интервю за БНТ. Този конкурс няма граници. Песента няма граници. Ние всички се обединяваме с една идея. Вие сте с централните новини по света и у нас. Аз съм Марина Матева. Добър вечер. В събота 20 март. Здравейте, аз съм Даниил Михайлов. Нови разкрития по шпионския скандал. След повдигането на обвинения, единият от шестимата задържани е дал показания и е направил самопризнание за дейността на групата. Затова е бил пуснат на свобода под парична гаранция, научи и по света и у нас. Очаква се утре съдът да гледа мярката на останалите петима, които прокуратурата обвини за шпионската афера в полза на Русия. В специално интервю за БНТ обвинител номер 1 Иван Гешев коментира, че задържаните са продавали интересите на България за жълти стотинки. Премиерът Борисов призва руската дипломация да спре с разузнавателната си дейност у нас. И Иволико Димов работи по темата. Групата на резидента Иван Илиев, бивш висш шеф във военното разузнаване, е наблюдавана повече от година и половина. Чрез съпругата на Илиев, служители в руското посолство са предавали искания за информацията, която ги интересува, твърдят източници от разследването. Поставили се изискване да знаят всичко за вербуваните, включително детайли за личния им живот, политическите пристрастия и религиозната принадлежност. Една от поставените задачи е била да получат всички данни за координационния център на НАТО във Варна, операциите на Алианса в различни региони, данни от Департамента за отбрана на Американското посолство, решенията на различни комитети на НАТО. Става въпрос за дело, което е свързано с, да кажем, чувствителна информация, касаща не само българската национална сигурност, а и сигурността на НАТО, на Европейския съюз, на нашите евроатлантически партньори от САЩ. Това, което мога да кажа, че първоначални данни, как да кажа, групата е била под контрол доста време, така че са направени всякакви мерки, които могат да се вземат така за ограничаване на проблемите, които може да създаде за националната сигурност. Информацията, до която вербуваните от резидента служители на военното разузнаване са имали достъп, е била филтрирана така, че те да не разбират, че са разследвани и в същото време да нямат достъп до тези данни, които не трябва да бъдат предавани в руското посолство. През есента на миналата година, единият от вербуваните е получил задача да предостави информация за обстановката у нас, както и материали на НАТО, които засягат Русия, Украина и изключително интересния за Кремъл район на Нагорни Карабах. Ако говорим за руско разузнаване в конкретния случай, аз мога да разбера дейността им, дотолкова доколкото това е една достойна професия, принципно. Не мога да я приема, защото засяга българската национална сигурност. Това е в общ план, ако говорим за кадрови руски разузнавачи, по дипломатическо, журналистическо или някакво друго прикритие. Но тук става въпрос за българи. За българи, които продават собствената си страна, за стотинки. Аз го казах. Стотинки са. Съпругата на резидента посещава руското посолство на 25 февруари. От семейния разговор след това посещение става ясно, че работата временно спира. Свърши ли работа, мама? Да. Какво спираме? За една година, ме. Според наши източници, най-вероятната причина руснаците да поставят сътрудничеството с резидента в режим пауза е поредицата от дипломатически служители, които страната ни обяви за персона нон грата заради разузнавателни дейности по отношение на отбраната и превъоръжаването на армията ни. Днес шпионската афера коментира и премиерът. Борисов благодари на службите и главния прокурор за резултатите от разследването. Понеже има едно голямо радиомълчание в
от другите институции в България, пък доста президенти се изказаха вече по темата. За пореден път казвам, се налага и да се обявяват за нежелани руски дипломати и с вчерашната операция отново се обръщам към техните ръководители да спрат да шпионстват България. Дружбата си е дружба, ние винаги сме демонстрирали, даже за Балкански поток толкова упреци понесох и в същото време да се шпионства за нашите възможности в НАТО. Според наши източници, един от първите вербувани в групата на резидента е бил бившия служител във военното разузнаване, който сега ръководи секретното деловодство на парламента. Именно от него е искана цялата секретна информация, която е предоставена на депутатите за сделката с F-16 блок 70. Има ли данни за връзки на задържаните с отзовани от страната ни дипломати, заради това, че са се занимавали с неспецифична за дипломатическата служба дейност? Няма коментира тази тема. Утре военната прокуратура ще поиска постоянен арест за петима от задържаните. Аргументите на държавното обвинение са, че всеки от тях има опасност да извърши друго престъпление и да се укрие, ако е на свобода. Вашингтон с реакция по разследването за шпионажа в полза на Русия. България е приятелска страна, съюзник в НАТО и партньор. Внимателно следим разследването по обвиненията в шпионаж в полза на Русия. Съединените щати подкрепят силно суверенитета на България и застават на страната на българите срещу тези зловредни действия на нейна територия. Това се казва в публикувано в Твитър изявление на говорителя на американския държавен департамент Нед Прайс. Великобритания също подкрепи страната ни за действията и в рамките на шпионския скандал. В Твитър британският външен министър Доминик Раб написа: Великобритания подкрепя България срещу зловредната дейност на Русия, която цели да подкопае суверенитета на нашия съюзник в НАТО. Напълно заставаме зад българските усилия да разбият предполагаем шпионски кръг. Към COVID-темата. За пореден ден заразените с коронавирус у нас са над 4000. Близо 23% от направените тестове са положителни. Почти 18500 души са тествани през изминалото денонощие. В болница са 8332 заразени, най-много от началото на епидемията. От тях в интензивни отделения са 689 души. В отделни райони на страната болниците вече са на предела на силите си. Примерът е от Бургаско и малките населени места. Там COVID-отделенията са запълнени, а броят на болните продължава да расте. С повече подробности за ситуацията включваме Давид Цукнаров. Добър вечер! Добър вечер. Бургас и днес е на второ място по заболеваемост в страната след София. За последните 24 часа новозаразените са над 330 души. Натискът към болниците е огромен. Над 95% от капацитетът в COVID-отделенията в областта е запълнен. От общо 185 легла тук в държавната болница, където се намираме към момента, едва 5 от тях са свободни. И докато по-големите лечебни заведения към момента се справят, макар и трудно, то ситуацията в по-малките населени места е критична. Вижте още в репортажа. Вътрешното отделение на болницата Файтус изцяло е преструктурирано за COVID пациенти. Всичките 20 легла са запълнени. Заради липса на персонал, лечебното заведение не може да разкрие допълнителни легла, каквито са указанията на директора на РЕЗИ и Бургас. В отделението персонала е малко. Даваме допълнителни дежурства, така или иначе над часовата норма, която е. Изписват се пациенти, на тяхните легла се чакат да дойдат нови пациенти и натоварено е, да. Лекарите споделят, че за разлика от предходните пикове на заразата, сега пациентите пристигат в по-тежко състояние и е нужно медицинският персонал да ги следи постоянно. В това COVID-отделение на дежурство са само две медицински сестри. Подобна е ситуацията и в болницата в Поморие и 30-те COVID легла са запълнени. Освен АГ-отделението, всички останали сектори в лечебното заведение са за пациенти с коронавирус. Всичко си е пълно и в двете отделения подготвените легла са запълнени. Има ли достатъчно лекари? Лекарите не са много, карат доста тежко, сменят се непрекъснато, сестрите също, винаги има нужда от помощ, да. Има нужда.
Болниците в по-малките населени места трудно оцеляват и финансово, тъй като отпуснатата клинична пътека за COVID пациент не винаги се оказва достатъчна за лечението. Има и доброволци, които помагат на лекарите, но и те се оказват недостатъчни, за да могат да обслужват всички пациенти. Сега към COVID леглата в другите райони на страната. В столичната болница Света Анна местата са изчерпани. Няма свободни легла и в интензивното отделение. Проблеми има и в Благоевградско. Големият въпрос е и как върви вакцинацията. Ситуацията обобщава Телеоша Шаламанов и репортерите ни от Пловдив, Благоевград и Варна. Реанимацията ни е с 20 легла и е пълно добър. Още от вчера вечерта нямаме интензивни легла свободни. Нито за чиста реанимация, нито за COVID болни. Столичната болница Света Анна, леглата са общо 520, 265 са за COVID пациенти. В момента има 267 човека с COVID, които са настанени в различните клиники. И да има са единични освобождаващи се легла по неприятна причина или защото някой болен е изписан днес. От болницата уверяват, че ситуацията е под контрол и обясняват. При толкова много новозаразени е нормално 20% да развият по-сериозна клинична картина, а 5% да имат нужда от интензивна грижа. Въпреки че няма легла в реанимацията, от Света Анна не връщат нуждаещите се пациенти. Ако той дойде тук, ще му бъде оказана цялата необходима помощ. Може да стои няколко часа до 24 часа на територията на спешно отделение, където има противошокова зала и ще бъде организирано извозването и настаняването там, където може да му бъде оказана пълна помощ. От Александровска болница съобщиха, че все още имат свободни интензивни легла за COVID. В София те са общо 344. В Гоце Делчев свободни COVID легла няма. В Петрич и Сандански са почти изчерпани. В Благоевград държавната болница все още може да приема COVID болни. Във Варненска област свободните легла са 115. Има и 12 интензивни. В Пловдив и областта свободните легла са около 380. 37 от тях са за интензивно лечение. Пунктовете за имунизация на записаните в електронната система работеха и в почивния ден. Само съм записана при личния лекар. Боя се, че там трябва да чакам. Този малко хаотичен зелен коридор, който, както се казва, всички можеха да отидат. Това водеше до много по-големи опашки. Опашката е на хора с записани часове за имунизация в пункта на Александровска. Защото са пращани от портала. 10 са 15 човека пратени. Или за 10:30 6 човека изпратени. Няма как да бъдат едновременно обработени. Не се изненадах нито, че има опашка, нито, че ще се чака. За ваксина в Александровска са записани над 100 души. Не всички обаче спазват уречения час. Идва да речем 2 часа по-късно, но той има час. И това ни изненадва. Тоест ние не можем да си позволим на своя глава да подменяме, да заместваме с други хора. Изключения обаче не липсват. По тази линия всъщност ми дават ваксина, че съм имала част, който е изгорял и защото имам придружаващо заболяване, за което е важно да се вакцинирам в този момент, когато хормоните ми са добре. Пред имунизационните пунктове на Света Анна опашки няма. Спазват се часовете, записани в електронния регистър. Миналата събота получих съобщение за днеска и много бързо. Хората без записан час в Света Анна се имунизират по изключение, ако останат ваксини. Пред пунктовете на Пирогов и болница Свети Иван Рилски опашки за имунизация нямаше. Опашки за вакцинация нямаше и в Благоевград, Пловдив и Варна. Над 6600 дози ваксини са поставени у нас през изминалото денонощие. В деня на рестарта на имунизацията с AstraZeneca 1607 души са вакцинирани с нея. С Pfizer около 4300, а с Moderna 744 души. Над 362 000 души са получили поне по една доза до момента у нас. България ще произвежда ваксини срещу COVID-19. Заводът ще заработи до 3 месеца и ще произвежда до 7000 ваксини на час. Това стана ясно след посещение на премиера в фармацевтична база в Разград. Инвестицията е 120 милиона лева. Премиерът посочи, че вече е информирал Европейската комисия за капацитета на новия завод. На европейската карта за вакцинация, защото вашите заводи произвеждат в Щатите, ще могат да произвеждат за Европа. И при този капацитет много държави ще си отдъхнат, защото те докато го построят, ще са с 16 месеца след нас. А ние за 16 месеца ще произведем стотици милиони ваксини.
А Европейската комисия може да забрани на AstraZeneca да изнася ваксини извън общността. Това заяви Урсула фон дер Лайен в интервю за германската медийна група Funke. Председателят на Европейската комисия предупреждава AstraZeneca, че трябва първо да изпълни доставките, договорени с Съюза, преди да изнася за трети страни. От началото на февруари в Европейския съюз действат нови правила за прозрачност на износа на ваксини. Според тях фирмите, които произвеждат препарати на територията на общността, не могат да извършват експорт без да уведомят националните власти и Брюксел. Урсула фон дер Лайен каза още, че е рано да се обсъжда летният сезон и да се правят планове за ваканция. Според нея, в много страни се разпространяват новите, по-агресивни варианти на вируса и в някои държави вече е започнала третата вълна на пандемията. Днес във Франция е в сила поредно почти пълно затваряне. В по-голямата част от страната, включително в Париж, хората ще могат да напускат домовете си само със специален документ и само по уважителна причина. Решението става на фона на нов пик на заразените, както и на новия вариант на вируса, за който властите във Франция съобщиха преди дни. Още от Джан Антурал. 21 милиона души в 16 департамента ще трябва да спазват новите мерки през следващия месец. Часове преди пътуването да стане възможно само по уважителна причина, десетки хиляди жители на големите градове се отправиха към провинцията. Вълна от парижани решили да напуснат столицата, предизвика километрични задръствания. Железниците са продали 73 000 билета само за ден, двойно повече от обичайното. Заминавам вероятно за цял месец. Защо ли? Защото апартаментът ми е прекалено тесен, за да работя от вкъщи. Идва момент, в който просто имаш нужда да дишаш. Буквално, мерките са необходими и ще ги спазваме, но имаме нужда от пространство. Училищата ще останат отворени и ще работят и магазините, включително тези, които не продават стоки от първа необходимост. В съботния ден обичайно изпълнения с глъчка център на Париж беше неоснаваем. Тъжно е да видиш този град напълно опустял. Разбираме ситуацията, но е трудно да не се запиташ защо година след началото на пандемията правим такава огромна крачка назад. Управляващите можеха да предприемат по-адекватни мерки. Френските власти предупреждават, че здравната система е на ръба на колапс. Броят на новите случаи се увеличил лавинообразно през изминалите дни. В началото на седмицата в Бретан беше открито огнище на нов вариант на COVID-19, който не може да бъде засечен от PCR-тест. Такива данни има и от Финландия. Макар и да не е по-заразен или опасен, вариантът на вируса, който не може да бъде засечен, е предпоставка здравните власти да изгубят реална представа за разпространението на COVID-19. Протести срещу ограниченията на много места в Европа. 20 000 излязоха в германския град Касел без маски и без социална дистанция. Стигна се и до арести. С плакати «Ние сме народът» демонстранти поискаха оставката на канцлера Курц в австрийската столица Виена. В Лондон хиляди се обявиха срещу лъжите на правителството и здравните власти. 60 британски депутати настояха протестите по време на ограниченията в Англия да бъдат разрешени. Във Варшава се обединиха под лозунга «Фалшива пандемия» срещу задължителната вакцинация и цензурата. В Брюксел протестиращите заявиха, че ограниченията водят към диктатура. Организаторите в Хелзинки приканиха хората да си припомнят какво е нормален живот. Демонстрации имаше още в Стокхолм, Гьотеборг и Малмио. И още от света Турция се оттегля от Истанбулската конвенция, чиято цел е да защити жените от насилие. Конвенцията, която предвижда съдебно преследване и криминализиране на домашното насилие, беше подписано от Турция още през 2011 година. Противниците на документа смятат, че той подкопава семейството. Недоволни има и от заложената концепция за равенство на половете. Турция няма официална статистика на убийствата на жени, но по данни на Световната здравна организация 38% от жените в страната са жертви на домашно насилие. Решението стана повод за масови протести в Истанбул. У нас следователят от Националното следствие Стефан Петров беше избран за член на Висшия съдебен съвет. Той ще довърши мандата на Евгений Диков, който почина след осложнение от COVID-19. За Петров гласуваха 287 от общо 426 следователи. Той вече е бил член на Висшия съдебен съвет от 2007 до 2012 година. Работи в следствието повече от 30 години и настоява следователи да разследват по-голям кръг престъпления от сега посочените в наказателно-процесуалния кодекс. Ние застъпваме тезата за увеличаване на натовареността на следователите
с както на следователите в Националната следствена служба, така и на следователите от окръжните следствени отдели към окръжните прокуратури, като преди всичко може да се увеличи компетенцията, свързани с икономическите дела за следователите от окръжните следствени отдели, а на следователите от Националната следствена служба може да се увеличи компетентността, като се даде възможност да разследват и те дела, които са подсъдни на специализирания съд. От днес е възстановено движението между станциите Театрална и Хаджи Димитър от третата метролиния в София. Движението до последната станция в район Подуяне беше спряно за ремонт на 30 метров участък от релсите. 2 месеца бяха необходими, за да се ремонтира трасето, а причините за аварията бяха дъждовете и извънредно високото ниво на подпочвените води в района. Кражби на ток във Варна. Всяка година огромно количество енергия се консумира без да се заплаща. И това носи огромни загуби за енергийните дружества. Как се краде ток и как се хващат недобросъвестните абонати? Нивелина Няголова разказва следващия репортаж. Кражбите на ток се установяват чрез изчисление на несъответствията между изразходената и отчетената електроенергия. Във Варненската махала Максуда има такова несъответствие и само за ден са открити 3 места, на които някой се е закачил неправомерно. От към захранващия кабел, който е основния, са направени присъединения, 2 кабела в случая, като единия влизат отвътре, единия продължава по кабелите, отива там до ъгъл на къщата, след което е качено горе в апартамента. А другото присъединение по тези кабели отива към къщата, която е зад ъгъла в пресечката. Качва се до блока, искате да кажете, че целият блок се захранва от този... Не, отива към този апартамент. Схемите при тези кражби на ток са еднакви. Един се закача неправомерно и дава на съседите. Кабелите вървят през жилищата, но от енергото няма как да го докажат, защото не могат да влизат в домовете на хората. В този блок незаконно закачения кабел влиза през терасата на жилище, в което никой не живее. А този изнервен мъж живее под празния апартамент. Гледайте, елате, заповядайте. Само не ме дърпайте. Гей, елате, заповядайте. Никой не е казал, че ви са закачени. Какво търсиш? Да обвиняваш хора ли? Снима ли го? Да, да видя. За месец 1240 лева плаща. Само на няколко метра надолу по улицата е установено още едно неправомерно закачане към мрежата, но и тук всички са невинни. И не знаеш, че къщата на внука ти е закачена неправомерно? Не знам, честно ти казвам, не знам. Въпреки че се отчита спад в кражбите на ток, за миналата година има съставени 1900 протокола за откраднати 17 гигават часа електроенергия. Най-честите причини за неправомерно потребление на електроенергия, отчитани от нашите специалисти, са чрез софтуерна манипулация на електромерите или чрез директно присъединяване към мрежата. По данни на Енергопро, най-много кражби се отчитат в битовия сектор, а градовете с най-много съставени протоколи са Варна, Добрич и Велико Търново. Земен трус от 7,2 по Рихтер удари Североизточна Япония в района, който пострада и преди 10 години. Не се съобщава за жертви и значителни разрушения. Епицентърът е на около 27 км източно от град Ишиномаки, префектура Мияги. Няма данни за пострадали български граждани, съобщи нашето външно министерство. Трусът е ударил крайбрежните райони на японската префектура Мияги малко преди обяд наше време на дълбочина 60 км. Стихията е разтресла изградите в Токио на 400 км разстояние. Няма щети по атомната електроцентрала Фукушима Даичи, пострадала силно при сеизмичната катастрофа и последвала от цунами през март 2011. Тогава се стигна до тежко радиационно замърсяване и масова евакуация. Едно от най-силните земетресения в човешката история продължава да генерира сеизмични вълни като днешната. Миналия месец трус от 7,3 по Рихтер в района също се смята за вторичен. Според очевидци обаче днешният е продължил по-дълго. На този фон дойде новината, че заради пандемията от коронавирус Япония няма да допуска зрители от чужбина на летните олимпийски игри в Токио. Страните по цял свят, включително Япония, ограничават стриктно трансграничните пътувания. Настоящата ситуация ни затруднява това лято да гарантираме свободното влизане в Япония от чужбина. Организаторите ще върнат парите за 600 000 продадени билета за Олимпийските игри и за 300 000 за параолимпийските. Междувременно днес Япония отбеляза 26 години от смъртоносното нападение с зарин в токийското метро, дело на сектата Аум Шинрикю. Токсинът, освободен в час пик на 20 март 1995, взе 14 жертви, пострадаха общо 6300 души. 13 членове на култа, включително гурото Шоко Асахара, бяха осъдени на смърт и екзекутирани през 2018.
Представители на 4 държави са в България, за да заснемат своите предварителни изпълнения за Евровизия. Тези записи максимално наподобяват изпълнението на живо в Ротердам и гарантират провеждането на конкурса в условията на пандемия. Световно известният руски изпълнител Филип Киркоров, който е автор на песента на Молдова, пристигна у нас за представянето й. Той беше гост на генералния директор на БНТ Емил Кошлуков и даде ексклузивно интервю. Скъпа България, много се радвам пак да се видиме. Поне за малко, но съм щастлив пак да стъпя народната си земя. И съм щастлив, че повод е един много красив повод. Това е един музикален празник за цяла Европа, който изпуснахме минала година. Това е Евровизия. Аз днеска съм не случайно. Ще представя песен на Молдова, на молдовската певица Наталя Гордиенко, автором, който съм се явявам аз. Песната се казва Sugar, сахар, захар. А захар за мен е едно нещо сладко. А сладко това е... Кое е най-сладкото при нас? Това са нашата родина, нашите близки, любовта. Този конкурс няма граници, песента няма граници. Ние всички се обединяваме с една идея в този луд свят да забравяме поне за една вечер за недоразумение, за политика и се обединим в една голяма държава по име песен и любов. И затова днеска съм тука. Съм гост на Българска национална телевизия. Много ми приятно беше да посрещна своите колеги и да в този музей, който тук видях в България, в Българска национална телевизия, искам да подаря и този специален подарък от моето шоу, което направих, юбилейно шоу в Русия, в Кремъл, шоу на Франко Драгоне. Той е един специално издание с всичките песни от това шоу. Това беше много красиво. Още веднъж, един разкошен повод, пак да се видиме, е сега моя визит тук по случай на Евровизия и за представяне на нашата песен от Молдова на български зрители. И естествено, с пожелание още веднъж, голям успех на една много талантлива българска певица Виктория, на която пожелавам голям успех в Ротердам и надявам се да се видим наживо вече след няколко седмици в столицата и в Холандия. Дано всичко да стане така, както си мислим. А за сега ви пожелавам само едно здраве. И най-важното искам да пожелая здраве на своите Леле и своя Чичо, които са от Варно, Леле Мари, Чичо Хари, които гледат сега тази програма, се вълнуват много, за съжаление не можаха да дойдат да се видим в София, защото ситуация такава, че дори не можем да се видим един до друг поради тази история с коронавирус. Но надявам се, всичко ще мине добре и ние най-скоро време ще се видим на Черно море, което обожавам. Обожавам българска музика, обожавам своите приятели, обожавам всичко това, което е свързано с най-важното в живота. Това е любов. Да сте живи и здрави. Филип Киркоров с вас. Цялото интервю на Филип Киркоров и специална среща с изпълнителката от Молдова, Наталия Гордиенко, гледайте утре в Денят започва с Георги Любенов. Кои са отличниците на киното за изминалата година? Отговорите идват с закриване на конкурсната програма на София Филм Фест. Финалът ще сложи премиерният филм «Петя на моята Петя» на режисьора Александър Косев. 25-то издание на Международния фестивал успя да срещне зрителите с горещите кинохитове и онлайн с някои от създателите им. На церемонията в НДК е Галя Крейчовска. Добър вечер, Галя. Добър вечер. За своите 25 години история, София Филм Фест успя да влезе в групата на ключовите фестивали и всяка година привлича нови и нови заглавия. Има голям интерес към този фестивал. И разбира се, международното жури тази година успя да избере своите фаворити въпреки пандемията. Носителят на голямата награда на София Филм Фест за 25-то юбилейно издание е «Розовият облак» на бразилската режисьорка Юли Жербазе. Една история за розов токсичен облак, който принуждава хората да си стоят затворени по домовете, но любопитното е, че тази история е написана 2 години преди изобщо да се заговори за пандемия и за коронавирус. Много силно присъствие имаше българското кино тази година. С цялата болка и проблемите,
На днешния ден уроци по немски на Павел Веснаков получи специалната награда на международното жури на София Филмфест и още една награда, наградата на международната критика, наградата на ФИПРЕСИ. 12 нови български филма, произведени през миналата година, участваха в програмата Ново българско кино. И тук победителят е филмът Февруари на Камен Калев, който е избран за най-добър български игрален филм. Киноисторията за геноцида в Сребреница, който разбуни духовете, филмът на Ясмила Збанич, е победител в Балканския конкурс. Той е представен, той е и номиниран за Оскар за международен филм в тази категория. А в късометражния конкурс за късометражен филм, който има големи традиции, също така показва новото късометражно кино, е Сантьяго на Андрей Кулев. Но всички награди, цялата церемония можете да видите тази вечер по БНТ 1 от 23:20. Галя, благодарим ти, Галя Крайчовска, за наградите на тази годишното издание на София Филмфест. В първата събота на Великия пост отбелязваме Тодоров ден. В народните традиции той е наричан още конския велик ден. Заради ограничителните мерки покрай разпространението на COVID-19, обаче тази година традиционните надбягвания с коне бяха отменени. Все пак на места празникът беше почетен. В разложкото село Бачево за първи път от десетилетия не се проведоха тържествата по повод Тодоров ден. Това разочарова част от местните хора. Всяка година по това време в момента би трябвало да има около 2000 човека минимум. Значително по-малко от друг път бяха и посетителите в една от конните бази край пловдивското село Ягодово. Коши и тук липсваха, но поне конете и децата бяха зарадвани. Колкото да почетем празника, то е за децата. Няма да има набягвания, няма да има нищо. Много голям празник, понеже аз много обичам конете, затова се занимавам и в крайна сметка с тях. Успявам да науча децата да яздат. Аз от 2 годишни почвам да ходя на езда, да съм до конете по-близо. Много е приятно. Дори ограничителните мерки не успяха да попречат на това конете за Тодоров ден да имат нова прическа и да бъдат осветлани както подобава. В момента му реша бретона и ще му сплитам плитки в другата страна. Още един важен елемент за Тодоров ден не бе пропуснат. И в Пловдивско, и в Разложко бяха отслужени водосвети за здраве. Честито на всички именици. Пролета дойде, макар да не се усеща по градусите навън. И в първия ден от астрономическата пролет синоптиците предупреждават за сняг и виелици. Подробности в прогнозата за времето с Ева Кикерезова. Следват гласовете на България с Пас Кьосеф. Още новини четете в сайта ни bnetnews.bg и в мобилното ни приложение. Хубава съботна вечер. Довиждане.